медитация за свързване с майката, приемане и благословия. Настани си удобно, на тихо и спокойно място. Място, на където няма да бъдеш обезпокояван или обезпокоявана. Да нямаш кръстосани ръце или крака. Гърбът ти да е изправен. Вдишай и издишай. И докато вдишваш и издишваш, ти се отпускаш. Отпускаш се все повече и повече с всяко едно вдишване и издишване. И ставаш все по-лек или лека, и по-лек или лека, и по-лека. Главата, ръцете, тялото, краката, очите, ушите, корема, носа и всяка една клетка в теб се отпуска все повече и повече и повече в ритъма на твоето дишане. И ти се отпускаш напълно, напълно, напълно. И оставяш звуците и картините около теб просто да преминават. Всичко около теб преминава и заминава, а ти се озоваваш там, на твоето място. Място, което ти е било любимо като дете. Място, където си се чувствал или чувствала сигурен и спокоен. Твоето място. И просто наблюдаваш това място. И виждаш там твоето малко аз. Точно там пред теб. И просто го наблюдаваш. Какво прави то? Как се чувства? А сега там е и твоята майка. Независимо дали я познаваш или не, виждал или не, виждаш нейния образ точно на това място. Как взаимодейства с това малко дете? С твоето малко аз. Какво правят? Какво си говорят? Как се чувстват? И сега просто виж твоето малко аз. Как застава пред своята майка и казва думи. Думи, които можеш да повтаряш и ти с него на глас. Мила мамо, ти си моя майка и аз те нося в сърцето си. Ти ми даде живот и благодарение на него аз съм сега тук. Приемам всички трудности като част от моя личностен растеж и се откривам на възможност за взаимно разбирателство. Аз изпитах от теб и много болка и несъгласие през годините. И сега знам, че това си могла и си направила. И че не мога нищо повече да искам от това, което ти можеш. Затова предавам тези негативни емоции и ги заменям с любов и разбирателство. Благодаря ти, мамо, за всичко добро, което си ми дала. Приемам те точно такава, каквато си. Съвършено несъвършена. И се откривам на възможността за взаимно помирение и любов. Нека моята сърцевина бъде пълна с разбирателство и мир. Нека любовта ни надмине всички конфликти и разбирателството ни бъде водещ принцип. Освобождавам се от всички свои страхове и гняв и се откривам за ново начало
в нашата връзка. Благодаря ти, майко, за всичко, което си направила за мен. Приемам те със смирение и благодарност. Мамо, ти си моето начало и моето домашно пристанище. Време е да прегърна този дар и да приема всички минали недоразумения. Да приема цената, на която съм ги платил или платила, и да се съглася с тази цена с отворено сърце. Аз съм източник на любов и мир. Обичам те, мамо. Ти си голямата, а аз съм малката или малкият. Ти даваш, аз получавам. И всичко това е точно така. Аз го знам, разбирам и признавам. И го приемам и не се съпротивлявам. Ти си аз съм ти. Ние сме едно цяло. Обичам те и те нося в сърцето си. И след тези думи, виж как твоята майка ти казва: мило дете, благославям те с любов и сила, да бъдеш щастлив или щастлива, успешен или успешна във всичко, което правиш. Нека ти бъде дарена мъдрост и смелост, за да се справиш с предизвикателствата на живота. Благославям те със здраве и благополучие, да бъдеш здрав или здрава и изпълнен или изпълнена с енергия и живот. Нека в живота ти винаги да има мир и хармония и да се чувстваш спокоен или спокойна и уравновесен или уравновесена. Благославям те със силата на волята и настойчивост, за да постигнеш всичко, което желаеш. Нека винаги срещаш доброто и добрите хора по пътя си. Да имаш вярата и увереността да последваш своите мечти. Благославям те с любов и разбирателство, за да бъдеш в състояние да даряваш любов и подкрепа на другите около себе си. Нека всичко, което правиш, бъде направено с любов и добри намерения, за да се радваш на успехи и благополучия. Благославям те със смях и радост, за да се наслаждаваш на всеки момент от своя живот и да се смееш с отворено сърце. Нека твоето сърце бъде пълно с любов и благоденствие и да привлича само доброто в своя живот. И сега виж как твоето малко аз се покланя пред майка си в знак на благодарност и приемане. И сега ти можеш да отидеш и прегърнеш това малко дете, твоето малко аз, да му дадеш обичта и привързаността си и да му кажеш: аз съм тук за теб. Повече никога няма да разреша да бъдеш наранено или изплашено. Благодаря за всичко, което направи за мен, и сега ще те нося в сърцето си с много любов. Ще се грижа за теб с много любов. Ще извървим заедно пътя и изпълним заедно всяка една мечта, преминавайки с лекота през всяка трудност и препятствия. Обичам те, мое малко аз. Остани там колкото време ти е нужно. И когато си готов или готова, вдишай, издишай и се върни в настоящето с отворено сърце и смирение.